За 10-та поредна година за празника Успение на Пресвета Богородица в Кюстендил ще се проведе културният форум Панагия – Въздигане на хляба. Празничната програма започва с обредно замесване на богородични питки, което тази година ще бъде направено в Гранишкият манастир Свети Лука. Един чудесен манастир, който в момента се обновява. Всъщност хората, които ще дойдат, ще видят и тези нови неща, които са в храма, като ремонти. Вие знаете, че там по принцип е много хубав двора, че той има и игумения, която поддържа манастира. Свети Лука пък неизменно е свързан с историята на Богородица, тъй като той е първи иконописец, който всъщност рисува именно Света Богородица като икона. Замесването на хляба представлява сакрална подготовка, която включва съставане на зърното, приготвяне на мълчана вода, прекръстване, черкуване и други християнски таинства, които ще бъдат традиционно пресъздадени. Замесването ще бъде на 13 август от 11 часа в манастир Свети Лука. Жената майка отново ще предаде традицията на най-красивите и лични момичета в Кюстендилско, които ще поемат тази традиция по замесване на хляби с надеждата, че те ще предават на своите деца и поколения. На 14 август от 5:30 в 17:30 в залата на Възрожденското училище град Кюстендил ще се открие 10-та изложба Панагия на Арт Ателие, духовна пътека за млади зографи, и гостите и могат да се убедят в таланта на тези деца. Тази година ние представяме една нова техника, каквато не е правена в ателието, а именно батик, рисуване върху платно със специална боя, използване восък. Наистина техниката не е българска, тя е източна, тя е индонезийска, но пък самата иконография като едно древно изкуство се свързва интересно с тази съвременна техника и всъщност ние отново показваме нещо различно, уникално. На 15 август празничен водосвещ ще започне тържествената програма в културният форум Панагия, която включва хлебно изложение, съпътствано от изложба на авторски картини от кюстендилски художници.